истинските приключенци току-що кацаме на Килиманджаро Airport. И тук нататък продължава нашите приключения към Муши, трансфера и оттам ще тръгваме към Ориан. Айде! След пътуване около 24 часа вече с всичките полети от България до Истанбул, чакането през целия ден и от Истанбул до Занзибар, там до Килиманджаро. Включително и трансфера. Някъде горе-долу 24 часа отне от тръгването. И вече сме в Муши. Това не е хотелчето. И сега искам да ви покажа и нашата цел. Ето и върха. Връх Ухуру. Малко си ми изглежда като Витоша погледнато от Малинова долина. Все че ето там е Камен дел, а там е Черни връх, само че седни 3000 кусор метра нагоре. Днес да лежим, решихме да направим една разходка тук до един водопад, висок колкото Боров камък, но наистина си заслужава посещението. Ако искате да знаете как изглежда един бар в Танзания, ето как. Това е бар. На здраве! Сега ще ви покажа истинските банани какви са. Те толкова, едно пръстче. А не като не от магазина. Не големи. Те това му е. Баси готине. Нещо за комаха. Смени цвета. Няма му фана. Discover the coffee, people to know this is coffee. The action is calling twanga. Twanga means pounding. The one who pounded DJ make a beat. After beat, dance, celebrate. Ladies first. Welcome lady. What's your name again? Lina. Wait, twanga.
sana, habari gani? Nzuri sana wageni, wageni yoyo wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata hakuna matata. Welcome. Сега сложи изпечените кафета и отново ги разбирам. Да ги умели изцяло. Amba,